Ей, здравей! Здравей! Покажи дъжда. И небето. Синьо? Кипър вали! Най-другото чака небето. Да, я засиле. Давай, бе. Калмарчета. Калмарчета. За трети път ям. Браво! Дай да сме. Hello! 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 Добре дошли на борда. Спря ли? Да, вали си още. Бая вали. Пътреша вчера вика, ако завали, вика, нямам чадър, нямам обувки. Аз викам, аз съм същата, викам. Една вечер се събуждам от дъжда, викам, мали скоро ще ходя на работа и Мария вика, спокойно, то ще спре. И то спря. Трябва да си купим гумини бутуши. Гумини бутуши, да. Аз мишах да чиста с уния да съм в кухнята. Май спря. Взе да поспира. Да спира или? Малко ще си изсипи пак. Сега е момента да плащаме и да си ходим. Да. Палми мални. Жакузата, макузата. Обратното движение. Пък да има от друг страна да е тази сцена. Финиш? Не, финиш with. Финиш, да. Окей, бай. Айде.